Здравейте, приятели, на канала Razor Sharp и феновете на класическото бръснене. Поредното суетене преди клип. И преди работа, което допълнително нажижава обстановката. Да мокре лицето. Първо благодарности на Теодор Доманов, семенник по фамилия на Пламен Доманов. Двамата, заедно с приятелката на Теодор, ми гостуваха, направихме едно представяне на продукти, за да може Теодор да види повече от нещата, за които е чел или е предполагал или искал да вземе. Надявам се да съм му бил в помощ, а не да съм го затруднил. Както и Пламен му разказа доста полезни и интересни неща, свързани с бръсначите. Поздравявам го. Това, което имам като задача, е да тествам ето мостричката от този сапун с четката с изкуствен косъм в този мък. Ще разбия половината от сапунът Kentucky Bourbon на украинската производителка, за която, извинявам се, не успях да се подготвя преди бръснето. Украинка го прави. Kentucky Bourbon е този сапун, който е бестселър в нейното фолио и предлагани продукти. Теодор беше донесъл 6 мостри, мисля. От които първо впечатление ми направи аромата. Има интересни аромати, които излизат малко от границата на нормалните, но не стигат до брутализми. Брутализъм е в добрия смисъл на думата, свързано с бръснението. Та, за този Kentucky Bourbon сега успях да прегледам кокосово олио и нещо, което не съм виждал до сега да се слага, е лой от язовец. Аромата е много добър. А, забравих. Сапуна има и бира. Един от ароматите, който е заложен, дъбово-бъчва мускус. Дъбов мък може да се провери. Въпросът тук е заложен ли беше тютюн, защото като че ли се усеща или по-скоро от комбинацията на аромати. Сложил съм телефона някак, както е удобно, да мога да завиждам огледалото какво правя. А пък от клипчето се надявам да става нещо. Ето как върви разбиването. Добавям по-малко вода. На капки без капкомер. През 1930 плюс-минус година или две на пазара се появява самобръсначката, която ще използвам днес. Към самобръсначката се предлага кожен строп, който при мен липсва. Конструктивно моята самобръсначка е с една вратичка посредством панта, която се отваря. Отваря се друга пластина. Между двете се поставя ножчето валет и се затиска чрез въпросната панта,
към основата на главата на самобръсначката. Моята самобръсначка явно е доста амортизирана, защото нощчето практически липсваше фиксацията му на една от пластинките. Затова съм го заредил още когато Пламен беше тук заедно с него, защото той е заточил нощчето и самобръсначката седи готова за бръснене. Ето я. Тук освобождава гребена. Тук го подпира и блокира нощчето. Ето е въпросната пластинка, която се отваря на сам пантата от тази страна и от тук минава стропът. В, С, 2. Не W, а V. Като вале. Пяната става доста добре. Ще хидратирам. И отново ще намокря лицевата част. Бърната е на около 3 дни. Определено аромата е много добър. Заслужава се. Я да видим. Това, което пропуснах да направя, е да напръскам с малко жива хекс. Нощчето не е използвано, но все пак е прехвърляно през много ръце. Доста добра пяна се получи. Ще чакам още малко. Федер е нощчето, което ще използвам. Тази опаковка идва. А другото, което имам тук, е оригинално валет Autostrop.
няма да е най-комфортното бръснене, за съжаление. Чува се едно пукане. Пукане, което идва от движение на нощчето. Тоест, то продължава да бъде недобре фиксирано. Добра хлъзгавост на сапуна, мога да кажа. Напълно задоволителен резултат. Да. Първо минаване от лявата страна беше като че ли малко по-лесно. Да кажем, че до някаква степен съм свикнал със самобръсначката. Няма нежелани реакции по кожата вследствие сапуна. Има прилична дълбочина на бръснене. Да,
аз имам съмнение, предположение, че дали защото не се връсня често или често през ден, по-скоро често през 3-4 дена, брадата ми усеща малко по-твърда. Не знам, чисто сезонно дали е обяснимо. Ще направя още едно минаване, е така, за спорта. Иска човек. Определено се усеща аромата от бирата. Мисля си, че продуктите на Арефа Сол си заслужават. Доколкото си спомням, имат веганска база, имат такава с меча мас, вероятно има още по-добра, класическа телешка, така че има избор от аромати. Усещам работата доста груба. Пуши се, явно като се изчисти брадата.
Вече може да се каже, че има BBS. А сега е време да видим какво ще каже стикцата. Преди това водата ще даде отговор на този въпрос. Ходихме на хижамбарица. Зачудих се дали да не сложа в раниците комплект за бръснене. В крайна сметка спестих някой друг грам. Обаче водата на хижата, като си изплакваш ръцете, първо, че едва си изплакваш ръцете от сапуна, толкова студена, че чак ти изтрупват пръстите на краката. Стипцата за сега се усеща много, много, много слабо, и то на някои локални места. Ето тук, което не е свързано с бръснението. Една капина ме закачи. На другите места поредното очудване. Очудване от представяне на съмбръсначка. Както вече казах, чисто обективно, очаквах много грубо бръснене. То беше такова, но стипцата дава друг резултат, което мене лично ме удовлетворява. Близо до 100% BBS, без раздразнения, 3-дневна брада с тенденция за втвърдяване. Защо Tires? Заради хамелисът и алоэ вера. Валет, аутостроп. Валет VC2. Аутостроп беше друг модел, който има август. Така, сега вече мога да покажа конструктивно съмбръсначката. Така, този палец, който фиксира нощчето. Пада отворения гребен, тази планка ще я задържа така. Тук има издатък, натиска се, отваря се тази клетка и нощчето пада реално, защото ето тук трябва да има фиксиращи щифтове, които при мене има следи как е пилено и нещо е мизерствено. Ето го нощчето. Затваряш, буташ и натискаш. Толкова.
И за финал Aftershave Classic Caro. Като един уважаваш себе си класик, завършвам с Caro. Пожелавам ви изненадващи, приятно бърсения, успешна работна седмица и бъдете здрави. До скоро!